Това ще да храним с другия път. Да пуснем. Това с 1500, ама да е реално. Опа, айде пусна ги. Даде ги. Беше стигнал до 13 000. Е, да. Няма нищо това. Тя си на 11 и 500. Продължай ги на цялото. С една врътка бонус да появи и с един рибар отгоре. Почва, ама трябва да даде поне три. Waterfall, хе, какво стана бе, брат? Това за първ път го ви мали 225 лева рибка, брат. Ма трябваше, трябваше да върна малко, са трябва върна поне в лето, като не тук бъде там. Или пия ни качи по една две неща. Айде да. Айде не се излагай да. Не се излагай. Айде пуснем това рибар един път да видим, а да е в майки ти да е в мама. Гледай бе, сега първо ниво, не мога да стигнем до първо ниво, ба майки. Опа, айде, дай го пак. Мой пак аз. У нас е бодисъла, да те оп, оп, е отгоре, ако ще го даде, айде, дай го. Айде, дай го. Даде ги пак. 15 и 1. Опа! И Waterfall, айде моля те много. Много, но дар 10 лева. Право, се отрепва. Но поне, хайде тоя път да вкара. Поне да вкара. Да, бе, 180. Да, бе, по 90, ама. Но тази е потенциална за... Да ме вкара, да. И аз така мисля. Хайде, вкарай ме, бе, бе. Хайде, момент. Трябва да само да ги гледам. Да го гледам къса, аз да си ги, бе. Надо много даде. Ай, бе, я така съм наравно вече. Даре ни хуя. Бах неговата май. Да, ти брат ми, Оп, още един път съзнавам. Да, се разцепя фаза, ма да е, ама па нищо не плаща. Ти да ми имам хотела, ти ми язвим па да платиш и еба майката. Обаче тук оцелих 4 такова знака. 13 безплатни завъртения.
минималната такова риба и самахата. Добре. Дай още един. Дай в маймуната. Какво ти тия първа пчела, тъй че трябва да изведе? Оп, дарен. Четири. Поздравления. 13 врътки вече са около колко хикс, две ли са във врата? Да. И сам не мога да ни един рибар. Ехе, тука даде, тука даде, мали, тука ще изкърти, брат. Изкъртих и зъбите. Изкъртих и зъбите. Трябваше я плати, нали? Най-накрая мама и дела аз. Тука изкъртиме зъбите. 1,8, добре. Хайде плати още един път, е така тази хора. Да плати още един такова. Да ги закачите така, те и waterfall да падна. Ама няма дело, като да може да дело един път и паше. Пак, дали? Плати бе, брат, да. На 1,8 плати. А ние с нея се заиграваме, бая времето, опа, плати още нещо. Гъдил си тук. Мо, плати 3K да го е, бе. Мани, те тук къде да беше мали, бате, те тук те да го беше пуснал. Това бе 1000 и нещо, бе, колко? Да, да. Една, полови, две. Добре, добре, так. Добре.